Здравейте, казвам се Ивет Вълчева и съм част от тренинг екипа на Softuni. Щастлива съм да ви покани в предстоящия курс React.js. Курсът ще ви даде знания и практически умения за разработването на Single Page Application, използвайки технологията React.js. По време на курса ще се разгледат функционални компоненти, ще се обърне внимание на синтаксиса JSX, работа с заявки и промисес, ротиране и валидация на форми, както и различни начини за стилизация, ползвайки техники CSS Modules и Styles Components. Ще се разгледат и нови концепции React Hooks и Context API. Обучението ще наблегне на писане на юнит тестове, използвайки Jest. Лектор на курса е Ивайло Папазов, който е сеньор Full Stack Web Developer и Team Lead в Onshore Software, както и тренер в Softuni. Преподавал е редица обучения в областта на JavaScript. Участва в много професионални проекти с Node.js, React и други. Вълнува се от JavaScript и Frontend, обича да предава знанията си и да помага на хората да ги освояват. В обучението могат да се включат хора, които имат абстрактно и алгоритмично мислене, могат да боравят с по-сложни функции и са освоили концепциите на обектно-ориентираното програмиране с JavaScript. Строго препоръчително е участващите в курса да имат умения за работа с REST API-та, асинхронно програмиране, DOM, HTML и CSS. Ако имате желание да се потопите в света на React, като изучавате тънкостите и добрите практики в областта, докато работите по ключови практически проекти, то с нетърпение ви очакваме в предстоящия курс React.js. Запазете своето място сега!